Здравейте на всички приятели на канала на Wheeler. Днес ще ви покажа как да коригирате грешката, при която имате свързан интернет кабел. Да, но няма достъп до самия интернет. Има няколко опции за това. Отидете да щракнете върху стрелката за интернет с десния бутон. Отворете настройките на интернет. Да, тук отиваме да променим настройките на адаптера. Щракнете с десния бутон върху работния адаптер. Свойства. Тук изберете IP версия 4. Щракнете върху свойства и напишете следните числа тук. 888888844. Натиснете добре. Опитайте. Ако достъпът до интернет, ако не помогне, върнете се. Има инструмент за отстраняване на неизправности и интернет. Ние също го изпълняваме, така че чакаме. Може би ще поправи ситуацията. Тогава тук можете да анулирате настройките на интернет. Това е, което ще рестартира вашия компютър и също може да поправи вашата грешка. Можете да влезете през търсенето. Ето тук е Device Manager. Тук са мрежовите адаптери. Това са всичките ни интернет адаптери. Първият ни интересува. Щръкнете тук. Обновете драйверите. Може да има нови. Ако не помогне, щръкнете с десен бутон. Премахнете устройството. После с десен бутон. Намерете нови устройства и рестартирайте компютъра. Това е всичко. С вас беше Вейлар. Харесайте, абонирайте се. Всичко хубаво, успех и довиждане.